Здравейте! В този видеоурок, създаден във фирма Geliasoft, ще коментираме понятието параграф и какво можем да използваме за неговото форматиране. Параграф е част от текста, който е разположен между два нови реда в самия текст. Обръщам внимание на факта: никога не бъркайте понятието следващ ред с понятието нов ред. Нов ред е тогава, когато използвате клавиши Enter за преместване на маркера на долния ред в самия текст. Параграфа е разположен между две натискания на клавиши Enter или, както вече споменах, между два нови реда. Въвеждането на текста започва от клавиатурата. Въвеждаме си някакъв абсолютно произволен текст и това, което трябва да обърнете внимание в момента, е ето тази граница на текущия ред. Значи, синята част, която е до края на работното поле на този ред, е така наречената дясна граница. Когато въвеждате текст, никога не използвайте клавиши Enter за преместване маркера на текста на долния ред, ако не можете да съберете последната дума на текущия ред. Всички текстообработващи програми автоматично пренасят цялата последна дума, ако тя не се събира на текущия. Ще демонстрираме. Въвеждаме си произволен текст и виждате как компютър автоматично пренесе всички символи от предходния ред на следващия, ако те не се събират на текущия. И продължаваме да си въвеждаме текста. Въвеждаме си абсолютно произволен текст, без да обръщаме внимание на пренасянето на маркера, което става автоматично, когато цялата последна дума не се събира на текущия. Когато завършим въвеждането на логически свързания текст и се наложи да преминем на нов ред, тогава натискаме клавиша Enter. С натискане на клавиша Enter ние на практика започваме създаването на нов параграф. Продължаваме да се въвеждаме текст и ако обърнахте внимание, компютъра автоматично поставя главна буква в началото на първото изречение на параграф. Продължаваме да си въвеждаме текста, като забелязваме, че компютър автоматично пренася всеки път последната дума на следващия ред, ако тя не се събира на текущия. Въвели сме си няколко изречения, които са логически свързани и образуват един параграф, и с натискане на клавиша Enter преминаваме на следващия параграф. Въвеждаме си следващ параграф със съответните му изречения, абсолютно произволен текст въвеждам и всеки път обръщаме внимание как компютър автоматично пренася цялата последна дума на следващия ред, ако не се събира на текущия. Натискам Enter за въвеждане на нов параграф, който също ще се състои от няколко изречения, абсолютно произволен текст. Приключили сме с въвеждането на текста. За да видим колко параграфа сме въвели в нашия текст, използваме показването на основните форматиращи символи, което става с ето този бърз бутон. Когато чукнем върху него, в текста ще се появят три различни символа, допълнителни в самия текст. Първият символ е ето този, който е символа за край на параграф. Значи на всяко натискане на клавиша Enter ние ще виждаме ето този символ, който показва къде завършва съответния параграф. В нашия конкретен случай параграфът е текста, който започва от символа S и завършва с символа за край на параграф. Следващия параграф започва от буквата W и завършва с символа за край на параграф. Следващия параграф започва с буквата R и завършва с символа за край на параграф. И четвъртия параграф започва пак с символа W и завършва с символа за край на параграф. След като сте си въвели текста по съответно правилния начин, можем да започнем с форматиране на параграфите. Форматирането на параграфа може да стане по два начина. С форматиране на всички параграфи едновременно или с форматиране на един параграф, след което можем да приложим форматиране на този параграф върху всички останали параграфи. Ще покажем примерно форматиране на един параграф с прилагане на форматиращите му параметри върху всички останали символи, всички останали параграфи.
правим в параграфа, който ще форматираме текущ, като преместим маркера на текста, ето тази мигаща чертичка, в съответния параграф. Просто или чукаме с левия бутон на мишката някъде в параграфа, или с стрелките или останалите клавиши за навигация преместим маркера на текста в съответния параграф. След като сме направили параграфа текущ, избираме възможността формат параграф. В прозореца, който се отваря, виждате няколко падащи менюта и полета, в които можем да задаваме различни форматиращи параметри. От падащото меню Alignment можем да зададем как ще бъдат подравнени редовете в рамките на параграфа. След като отворим менюто, ще видим, че имаме възможностите за ляво подравняване, центриране, дясно подравняване и възможността Justify. Възможността Justify означава, че редовете са двустранно подравнени в зависимост от това какви са предварително зададените леви и десни граници на страницата. В областта Preview с тъмния шрифт ще видите това, което е в момента и какво ще се получи при задаване на съответните форматиращи параметри. Ако зададем примерно дясно подравняване, ще видите как всички редове на параграфа ще завършват на една линия. Ако изберем центрирано подравняване, всички редове ще бъдат еднакво отместени както от лявата, така и от дясната граница на параграфа. При избор на възможността Justify всички редове са подравнени както от ляво, така и от дясно на еднакво разстояние, а реда, който става незапълнен, заема толкова място, колкото му е необходимо. В полето Left в областта Indentation ние задаваме допълнително отместване на редовете на параграфа навътре от предварително зададената лява граница. Променяйки стойността на това поле, виждаме как всички редове на параграфа се отместват допълнително навътре от лявата граница. В полето Right задава допълнително отместване на редовете на параграфа навътре от съответно предварително зададената дясна граница. Променяйки стойността на полето, виждаме как всички редове на параграфа се отместват навътре от дясната граница. От падащото меню Special задаваме дали ще има отместване на първия ред на параграф. Възможността No не означава, че всички редове ще започват на една линия. Ако изберем First Line, ще видим как първият ред на параграфа ще бъде отместен навътре от останалите редове. Ако изберем следващата възможност Heading, ще видим как първият ред на параграф ще бъде изнесен наляво от всички останали редове на параграфа. Стандартният избор е First Line, което означава, че първият ред ще бъде изместен навътре от останалите редове на параграфа. В полето Before от областта Spacing задаваме разстоянието до предходния параграф, а в полето After задаваме разстоянието, което ще се определи до следващия параграф. В отпадащото меню Line Spacing избираме какво ще бъде разстоянието между отделните редове на параграф. По принцип е Single, което означава единично отместване, но можем да изберем примерно ред и половина или двойно разстояние между редовете в рамките на този параграф. Ако искаме допълнителни стойности за отместванията както на първия ред, така и на редовете в рамките на параграфа, можем да използваме съответно полетата By и полетата Add. Ако променим стойността на това поле, ще видим как първият ред на параграфа ще бъде изместен допълнително, а ако изберем допълнителна стойност на това поле, ще видим как разстоянието между редовете ще бъде различно от това, което сме избрали. След като потвърдим въведените от нас стойности и ги потвърдим с ОК, ще видим как съответният параграф се форматира с предварително избраните в прозореца стойности. Ако сме забравили или искаме и други параграфи да бъдат форматирани по този начин, правим параграфа, който е форматиран текущ, като преместим маркера на текста, ето тази мигаща чертичка, в произволен от неговите редове. След това чукаме с левия бутон на мишката върху бутона Format Painter. Когато направим това и преместим мишката в работното поле, виждате как тя се променя формата и има вид на четка. Тогава маркираме всички параграфи, които искаме да бъдат форматирани, и след като отпуснем бутона на мишката, всички параграфи се форматират с
зададените параметри на вече форматирания параграф.